Здравейте! Днес ще се разходим в град Таормина, Сицилия. Първото ни посещение е в градската градина Вила Комунале. Този прекрасен парк е известен със своите древни руини, подобни на погоди кули в арабски стил, построени с тухли и лава. Английската аристократка Флорънс строи тези кули, за да наблюдава птиците. На територията на парка са посадени различни екзотични видове растения, редки и изключително красиви дървета и палми. Може да видите в централната част има паметници на войни. Края на градината ни отвежда до спираща дъха панорамна гледка към Йонийско море и град Таормина. Преминаваме към типичните сицилиански кафенета. Може да се насладим на пъстрата ръчно изрисувана керамика, а на острова са намерени останки от най-древната керамика, датирана от 2400 години преди новата ера. Обърнете внимание на някои от саксиите, известни като мавърски глави. Те изобразяват портрети на лица с уникални детайли, като тюрбани и бижута. Тези така пишни саксии са неизменна част от духът на Сицилия и може да се видят навсякъде. Стигнахме до площада на малка средновековна катедрала Дуомо ди Таормина. В средата на площада има красив фонтан, добро място за да се насладите на атмосферата. Катедралата е изградена от големи каменни блокове и повече прилича на крепостна стена. Ние ще влезем вътре, за да разгледаме. Останете с нас! Нашата разходка продължава по главната улица на Таормина, Корсо Умбрето. Тук може да видим малки занаятчийски магазини, най-луксозните бутикови магазини, както и типичните цветни ресторанти, където може да похапнете вкусно. Главната улица е с дължина близо километър и свързва двете порти, които в миналото са били входове към града Порто Месина и Порто Катания. Стигнахме и до площад 9 април, известен с черно-бели плочки, наредени в стил шахматна дъска. Може да се види и бароковата църква Сан Джузепе, построена началото на 19 век. Разположена е точно до часовниковата кула. От тук се открива панорамна гледка към Средиземно море. Курортното градче редовно е посещаван от известния писател Оскар Уайлд. Стигнахме и до античния театър Таормина. Той е известен също така като гръцко-римски театър, намиращ се в източната част на Сицилия. Той е втория по големина театър на Сицилия след този в Сиркузия. Той датира от 3 век преди новата ера, но съхранените до днес останки са от времето на римляните, когато градът бележи най-големия си разцвет.
Амфитеатъра е арена на многобройни празнични и културни фестивали, често се използва като декор от италиански филмови индустрии и продукции. Тук приключва и нашата разходка. Много благодаря на всички, които гледахте. Бих се радвала да натиснете лайк бутона, да споделите с приятели и защо не да се абонирате за канала. Отново благодаря ви, всичко добро!